Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ Иисус Христос. Молиме Те да погледнеш милостиво към нас, да ни помилваш, да ни превеш, да погледнеш на нас през кръвта на Господ Иисус Христос и да ни благословиш и да благословиш това събрание, да осветиш това място, на което се събираме. Господи, благодарим и Ти, че Ти промисли от едно место ни затварят вратата, но Ти отвараш друга врата. Алилуя. И ние Ти благодарим и за тая врата, защото е хубав салон, слънчев салон. Благодарим и Ти, славим и Те, величаем и Те, Господи Исусе. Тази вечер ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт. Молиме Те да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили, да ни помогнеш, Господи, да простим на всички, които са съгрешили против нас, да и Ти да ни простиш. Молиме Те да бъдеш между нас с Твоя Дух, да ни посещаваш, да ни насърчаваш, да ни ободряваш, да ни изцеряваш и да ни спасяваш, Господи. Помогни ни да опазим вярата до край, за да наследим това, което Ти си ни обещал, да бъдем с Теб, с Твоите ангели и свети през вечността и да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена преди сътворението на света. Слава да бъде на името Ти, така както сме събрани сега на тази вечера. Господи, нито един от нас да не отсъства на Твоята сватбена вечера в небето. До един да бъдеме там. Господи, молиме Те за тия, които още не знаят къде се събираме, да ги насочиш, да ми се обаждат на мен или на други брати и сестри. Ние Те молиме за всички наши брати и сестри по целия свят, които се молят за нас и ние се молим за тях. Бъди там с тях, помилвай ги, благослови ги, укрепи ги, спаси ги и ръководи ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, ръководи ни, лагай Твоите думи в моите уста, в устата на другите брати и сестри, ако говорят или предлагат нещо, всичко да бъде със ред и със дисциплина. Молиме Те да благословиш пастирите на Конгрешанската църква, молиме Те и тия, които са поискали да напуснем там салона, да ги благословиш, защото като напуснахме от там, ето дойдохме на по-хубаво място, на по-широко, на по-светло, с повече въздух. Благодарим и Ти, славим и Ти, величаем Ти, Свята Тройце, поклон на святото Ти име. Амин. Сега ще изпеем песен 674, а преди това имам да Ви кажа нещо. Вчера си събуждам, сънувах един сън, че вървя по една пътека през полето. Имам такова знание, че пред мен върви Господ Исус Христос, не го виждам. Леко е над вечер така. Цялото поле е засято с нива, пшеница, жито, което е изкласило. Изкласило е, има класове, но е зелено. Цялата нива е зелена. И аз вървя и оглеждам. Та много хубава книга, много хубава нива, зелена, с класове. И така както имам знание, че Господ Исус е напред 5-6 крачки пред мене, оттам чувам глас. Откъсни 4-5 класове и ми ги донесе да видя, има ли в тях зърно или са празни. Това е съня. И вярвам, че се отнася за църквата. И за мен, и за всеки един от вас. Има ли в нас зърно или сме празни? И затова предлагам да изпеем тази песен 674 за църквата. Брат Христо има нещо. Когато благослови Конгрешанската църква, чувам глас. Да. Не мога да ги благословя, след като се покоряват на човеци без да ме питат.
не мога да ги благословя. След като? След като се покоряват на човеци, без да ме питат. Ей ви, Господ да бъде с тях. Ние ще имаме добри чувства към тях, защото, нали виждате, направиха така, че да имаме по-хубаво салон, повече въздух. Намериха ли песента? Да. 674. Сестра Мария, тук ли? Няма. Песнарки трябва да донесем. Ами трябва, да. От мен са, но пътуваше на някъде, като ви се обадя. Димчо, ти ли ще дадеш тон? 674. Църкво ти прекрасна, градино моя цветна, защо си тъй угаснала, като цвете петен ден? Защо си тъй угаснала, като цвете петен ден? Стресни се, събуди се, вдигни лице към мене, веч време ти да цъфтиш, да разнасяш арома. Веч време ти да цъфтиш, да разнасяш арома. Спомни си, моя църкво, за любовта си първа, как крепнеше ти благодат, как принасяше и плод, как крепнеше ти благодат, как принасяше и плод. Вишнички непокорни, окапаха като лист, завличани от страшна буря, те отиват бездната. Завличани от страшна буря, те отиват бездната. Стресни се, събуди се, дигни лице към мене, очаквай ме, аз ида скоро да те взема на небе. Очаквай ме, аз ида скоро да те взема на небе. Как принасяше и плод. Аз вярвам, че нашето събрание принася плод. И сега искам да ви кажа нещо. Една сестра казва: много съм щастлива, че Бог отвори, отговори на моите молитви. Да имам църква и да е по-близо, за да я посещавам и да участвам в Господната трапеза. Толкова съм благодарна и щастлива, че има църква с брат Петър. Тя е между нас. За първ път е дошла миналия път, сега идва и ние не знаем дали Господ не ни праща тук заради нея. А аз съм сигурен, че тук ще дойдат още такива души. Спомнете си, повтарям го това за тия, които не са чули, колко пъти от едно место отиваме на друго. Първо, с Димитър Куличев в
Първа евангелска църква. 84-та ли беше и 3-та ли го вкараха в затвора, нас не изпъдиха, не пастерите, държавна сигурност и господин Цветков, Бог да го прости, той даде на нашето събрание, аз го познавам и си стоя там, но на следващия път, на следващото събрание, вратата беше заключен. Бог ни отвори друга врата в Емил Марков, след като дойде на власт БСП, Жан Виденов, и там намерихме катинар. Оттам отидахме в Дружба, но в Емил Марков погарваха няколко души от този квартал на Емил Марков. Започнаха да идват при нас. Оттам отидахме в Дружба. Тогава беше кмет брат Тодор Патриков на район Искър. Може ли да се събираме тук в някакво салонче да ни намерите? И той събра там Общинския съвет. Той има човек по културно-масовата работа, мисля, че беше някаква жена. И тя каза, какво ще правите там? И ще разглеждаме Евангелието, ще четем Библията. Ами да опитаме. И вземете там салона, боксовия салон. Вземахме боксовия салон и така се прибавиха към нас още сестра Васка, брат Йордан, сестра Емела, сестра Зарка, сестра тази Нора, възрастната Нора и така още няколко хора. И оттам брат Патриков го смениха, дойде друг мед и ни затвориха вратата. Обаче се намери там някакъв от СДС, как се казваше, и той ни отвори врата в салон в Дружба 2. Така изкарахме в Дружба 2. Оттам помолих Мартин Димитров, беше председател на СДС-то и той ни нареди един салон до НДК и там изкарахме няколко години. След това и там затвориха вратата. Оттам отидахме на Емил, на Болина Ливада и там пък аз изпомних брат Иван, сестра Мария, те починаха, нали, дойдоха те със семействата си и други хора дойдоха на... Започнаха да идват от Божия църква, доста хора между нас. Сега ние по наше желание, по искане, нали, тя сестра Мария уреди с Конгрешанската църква, да се върнем отново в Конгрешанската църква. Изкарахме миналата година там, благодариме за гостоприемството и за това ви казвам, не бива да роптаваме и не знаем защо Господ иска тук да се събира. С сестра Снежана може да е само заради нея, защото Бог остава 99 и търси тая, която се е загубила. Тя не се е загубила, ама нема къде да ходи на църква, тук е близко и Господ заради нея ни докарва тук, за да може да си ходи на църква и да спаси тя и целият дом. Защото един като спаси, спасява си целият дом. Ние знаем, имаме обещание. Затова молим ви се, не дейте да не годувате срещу братята пастири от Конгрешани, имайте си приятелски, братски отношения с тех. Ако искате, ходите там на Конгрешанската църква, не имаме нищо против. Стига да не говорят против другите християни, защото искам да поставя и този въпрос. Сега миналия път тук са донесени някакви книги. В тая книга пише неща против православните свещеници. Че православните свещеници играли карти, не знам какво правили. Ние не можем да разпространяваме такава литература.
тия книги, тая страх, която ги е донесла, искам да ги кажа, ако донасат и такава литература тука, на масата, да се провери или аз, или Патриков, или Иво, некои да провери тая. Ние не можем да говорим против. Православните свещеници служат на Бога. Аз съм свидетел, може и некои от вас да помни какво се случи с един много ревностен брат от Божия църква. Той се разболя от рак и ние се молихме на Божия на Ливада и молихме се Господ да ни открие, да отидем да го посетим и да открием защо. И тогава аз сънувах сън. Защото е говорил и се е присмивал и е подигравал богослуженията в православната църква. Затова е болен от рак. Чувате ли? И една сестра каза, може ли аз да дойда с вас? Отидахме ние с брат Куличев и му казваме, брат Бърго, това чувам, това ти казвам. Болен си, защото си се подигравал и си хулил богослуженията в православната църква. Ама не, ама те там, нали, с тия капели и с тия, ама какви капели, бе? С тия одежди, ама какви одежди, бе? Ти знаеш ли какви са тия одежди? Тия одежди са ушити по проект, по диктовка на всемогъщия Бог на Мойсей. Такъв, как се казва това? Не им знам имената, нали, отделните части от... Всичко това го пише в книгата Изход. Те са направени по този модел. Защо се подиграваш с нещо, което не знаеш и не разбираш? Не, той беше обаче упорит. Тогава сестрата казва и още една вина имаш, трябва да си покаеш. Ти си говорил за Света Богородица, че не е Богородица. Че тя е родила човека Исус, но не е родила Бога Исус. И не може да се нарича Богородица. И тогава той реагира също по същия начин. Да, казал съм го и съм твърдо убеден, че това е така. Тя е родила само човека Исус. Куличев му казва, абе брат Петре, ма не може да е родила само човека, па да не е родила Бога Исус. Нали? Ние не мога да го разделим. Не, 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 аз съм твърдо убеден. И ние станахме, помолихме се и си отидахме и той почина. Чувате ли ме какво става? Моля ви се, тука нема да критикувате никакви църкви, никакви деноминации. Католиците това правило, това си е техна работа. Баптистите не знам какво, техна работа. Конгрешаните това не приемат, да приемат кой какво иска. Ние тук, които се събираме, повтарям го, миналия път го казах, всички църкви в България, които са регистрирани, имат устав. И имат доктрина и доктрини или доктрини. Нашия устав и нашите доктрини са новия завет на Господ Исус Христос от Матея 1 глава до Откровението на Йоанна 22 глава включително. Всичко друго, което е прибавено, е ерес. И всичко друго, което е отнето от този нов завет, също е ерес. И ние тези ереси не ги признаваме. И затова тук, моля ви се, никакви книги няма да носите, които разпространяват разни ереси. Едни твърдат, че вече трябва да отрежеме посланието към коринтяните 12, 13 и 14 глава. Не мога да ги отрежеме. Други пък да махнеме откровението, защото всичко вече било се изпълнило. Нищо не се е изпълнило. Изпълнило се е нещо, а другото първо ще се изпълни. Дори брат Томи ми се обади,
че некој е проповядвал там некој пастир, че нема да има голяма скрб и нема да има антихрист. Не се притеснявайте, нема да има голяма скрб. Така ни харесва. Обаче писанието казва, че ще има. Няма да има първо възкресение. Писанието 20 глава казва, че ще има. Откровение 20 глава. Така че хората може да проведат каквото си искат, каквито си искат доктрини, моля ви се, не е наша работа да се занимаваме с тях. А тук ще разглеждаме сега. Така се предложи да се върнем отново на Деяния на апостолите и да почнем от първа глава. Има предложение да разглеждаме една глава на няколко пъти, по-малко, за да може да се така концентрираме върху отделни моменти от Божието Слово, защото една голяма глава, когато моя баща повярва, аз започнах да му чета Евангелието, прочетах му, започнах да му чета, четах и той века и стига да е. Аз това не мога да го запомня. Ще ми прочетеш малко, 5-6 стиха и ще ми ги разясниш. Чувате ли? Малко, за да мога да го приема и да го възприема. Защото като говориме много и прочетеме 1-2-3 глави, то е хубаво да ги четеме, но много се разпространяваме, а нека по-малко да помниме това, което говориме, да си спомняме това, което, да си повтаряме това, което говориме, за да може да напредваме. И затова ще разглеждаме Деяния на апостолите на една глава, на два пъти, на три пъти, според текста, какво се говори в нея. Ако има некой да попита нещо, питайте, но пак предупреждавам. Тук няма да внася никаква литература, никаква, без ние да сме я проверили. Защото се разнасят по църквите ереси. И в тия ереси са мъхнати омраза срещу другите християни. Повтарям това, което казах миналия път на свети Иоанн Кръстачки. Книгата «Моя живот Христа Исуса» пише: Бог не може да работи с тесногърди фанатици. Бог работи с разширени сърца, които могат да обичат. Които могат да обичат всички човеци. Грешни, праведни, престъпници, каквито и да са, само за това, защото са сътворени по Божий образ и подобие. Могат да ги обичат. Могат да обичат евреи, могат да обичат палестинци, могат да обичат араби, могат да обичат руснаци, могат да обичат и украинци. И не бива ние, християните, да се хванеме за една нация и да казваме, германците са, нали, висшата раса. Видяхме тая висша раса какво направи. Наистина са голема работа германците, много са дисциплинирани. Аз бех в Германия два пъти. Възхитен съм от дисциплината им. Нали, посред нощ няма никакво движение. Светофара свети червено, хората върват и стоят и никой не минава. Викам това, ако е в България, няма никакво движение. Всички ще минем. А ние отидахме и тръгнахме на червено. Дисциплинирани. Но виждате каква пакост направи Хитлер с 54 милиона са избити от тая мания за висша раса. Така че ние, българите, не сме най-висшата раса, но трябва да се научим да обичаме турците. Цял живот мен са ме учили да мразя турците. А турците са много прекрасни хора. Да
обичаме сърбите, да обичаме гърците, да обичаме румънците, германците, американците и всички нации. Всички нации и всички християнски деноминации. Да обичаме... Айде да не ги изброям. Макар, че няма да се съгласим с тях, но трябва да ги обичаме. Тук имаме една сестра, нейната снаха е от друга деноминация, но аз я съветвам да я обича и да й помага да не се препира с нея, защото апостол Павел казва, един пази един ден, друг пази друг ден, а за трети всички дни са еднакви. Един яде месо, друг не яде месо, Бог приема единия, Бог приема и другия, Бог благославя един, Бог храни единия, храни и другия, грижи се за него, за всеки един от нас се грижи. И така, кажете още една песен, 323, но да се изправим. Сега желая спасе Бог, смирено кратко спростола, да спомена завета Твой, Твоята смърта по мене, Твоята смърта по чаша даваш ми, смъртта ти тъй да помена, смъртта ти тъй да помена, съзирам Гециманија, голямата твоя дъга, и кръвни Бог не мога аз сега да те не помена, сега да те не помена, Голгота е куте разпя, през ням отхвърлено света, и за мен проте, не ще ли аз не помена, не ще ли аз не помена, като истине Твой тело, и ти спасе мене помени, ти спасе мене помени. Кажи, брат Христо. Когато между нас се появиха лъже монахинята и лъже свещеника, да. И от теб съм запомнил, че тя ги карала, които посещават техните там домашни събрания, да четат по две, по три глави наведнъж. И ти казваш така, като четеш две, три или четири глави, не можеш да разбереш смисъла. 50 страници беше обещала сестра Галя да чете на ден. 50 страници от Библията всеки ден да чете. Беше дала оброк. Разбира се, Господ ги разкрива тия монаси и монахини, фалшиви, но заради тях не трябва да хулиме православните свещеници, защото те дойдоха от Русия. Ама от Русия има свети Йоан Кръстатски, свети Серафим Саровски, има отец Арсений, ако може да си намерите неговите книги, четете и вижте какво е било в Русия.
какво е било, как са ги мачкали свещениците, как са ги избивали, затварали са ги в Ламаринен и в Сибир, там да измрат от студ. И някои са умирали, но някои са устояли, въпреки студа се устоява. И някои дори, той нали, пише там, някои от убийците, които са убивали християните, са побъркали и са отишли в лудница. А ние с подигравка за свещениците, поповете, поповете, не в поповете, те са Божии служители, които и ще да са, каквито и ще да са. И така, Деяния на светите апостоли, първа глава. Първата книга от Теофиле написах за всичко, що Исус начина да върши и учи, до деня, когато се възнесе, като даде чрез Духа Света го заповеди на апостолите, които бе избрал, на които и представи себе си жив след своето страдание, с многоверни доказателства, като им се явяваше пред 40-те дена и говореше за Царството Божие. И като се събираше с тях, той им заповяда: не се отдалечавайте от Йерусалим и чакайте обещанието на Отца, за което сте слушали от мене, защото Йоан кръщава с вода, а вие не след много дни от днес ще бъдете кръстени с Дух Свети. Те проче, като се събраха, питаха го, думайки: това ли време, Господи, възстановява царството Израилево? А той им отговори: не се пада вам да знаете времената или годините, които Отец е положил във своя власт, но ще приемате сила, кога слезе върху ви Дух Свети и ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и в цяла Юдея и Самария и дори до край земя. И като рече това, както го те гледаха, той се подигна и облак го поде изпред очите им. И докле гледаха към небето, когато се той възнасяше, ето застанаха пред тях двама мъже в бели дрехи и рекоха: мъже галилейци, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде по същия начин, както го видяхте, да отива на небето. Тогава те се върнаха до тук. Може да седнете. Апостолите се събираха заедно с святите жени, които служиха на Господ Исус Христос. И така Исус се представи пред тях и им каза: стойте в Йерусалим, докато се облечете със сила отгоре. Как става това обличане със сила отгоре? Молитва, пост, очистване, внимаване на живота си, оправяне на стъпките, оправяне на живота ни и тогава Господ ще ни изпълни със сила отгоре. Разбира се, почти всички, вярвам, сте опитали тая сила, когато се молиме или когато служваме Господната трапеза, или в някои моменти, когато се проповядва или когато пееме, тя идва отгоре, посещавани, изпълвани със сила. Когато моя баща беше посетен от тая сила, той каза: какво е, каква е тая медовина, която идва върху мене, какво идва това, какво е това нещо много добро, което идва върху мене. Идваше тая сила на новорождение, възкресение и кръщение със Святия Дух. Той е, който ще ви кръсти със Святия Дух. Тук искам да ви кажа, че има кръстници по Божия църква и Перизатната църква и не ви съветвам да не ходите при тях. А ако искате да бъдете кръстени, да се молите Исус Христос да ви кръсти със Святия Дух. Защото при тия кръщенета стават и такива неща, които не са заговорени. Но те също имат брати и сестри, които са изпълнени със Святия Дух, които са кръстени със Святия Дух, които говорят и си, които имат откровения, видения. И всичките тия действия, които по-късно ще разгледаме във втора глава.
че те ще трябва да придружават тия дарби, да придружават църквата. Ако ги няма в една църква, тая църква е духовно заспала. Дарбите на Святия Дух трябва да ги има. Едни ще пророкуват, други ще имат видения, други ще сънуват пророчески сънища. Тия неща трябва да следват църквата. Защото тогава Святия Дух ръководи църквата, иначе е теория. Теория, която се разглежда, чете се книгата, Библията на теория, но на практика не се получава. Освен това, трябва да оправим живота си. Ако сме скарани с съседите, ако имаме, да не ги говориме, но има брати и сестри, си съдат, не могат да се понасят, защото като са седелили, един е вземал 100 метра повече от двора или от нивата и цял живот не си говорят. А с големи претенции, за съжаление, такъв е един такъв пастир, който за 2 метра тук в близо до София една сестра беше болна от рак на панкреаса, Господ я изцели и след 2 години той отива там и иска да вземе местото, което е тя моя сестра и не могат да се разберат. Затова, ако ви искат нивата или стаята или къщата, давайте, ще ви се даде двойно и тройно. Запомнете го това. Но очиствайте се и не злобейте срещу роднини, срещу близки, заради имоти, заради некакви предмети или нещо друго. Оправяйте си живота. Мислете, има ли някой нещо против вас? Като лежите върху леглата си, разсъждавайте. Има ли човек, който да има нещо против мене? Защо е против мен? Да видим и защо. Как да се поправим? И прилагайте и пост. Не може да се изпълниме със сила без молитва и пост. Не може без молитва. Нали, аз съм чувал, някои брати се молят и повтарят: сила дай, сила дай, сила дай! И става така. Сила дай. Той дава сила. Той дава сила. Молитва. Каква молитва? Ами молитва, първо за очистване, второ за всички останали, които познаваме. Които познаваме. Абе, как можеш да се молиш, вика, по един час, бе? Кой има да кажеш цял час да говориш? Ами като почна да се моля и почвам от Панчо, брат Христо, брат Георги, Иван, другите, за тоя, за тоя, за семействата им, като знам и някои от тех имат проблеми за децата им, и часа минава. И че са мине. И как тая любов в нас ще започне да действа? Ами като се молим един за друг. Не като се критикуваме един друг, а като се молим един за друг. И тогава Бог ни изпълва, Божията любов идва в нас и така ние ставаме едно семейство. Църквата става едно семейство. И сега трябва да ви кажа, когато бех болен, сега и лежах болен, си спомних думите на Исус, който остави баща или майка, или брат, или сестри, ще има повече от баща, майка и повече брата и повече сестри. Един след друг идваха и носеха торбите с плодове, с зеленчуци, с храни, напълниха ми къщата с... Абе, чакайте ми, вие за цяла рота носите тук. И разбрах, че тия хора ме обичат. Не само на думи. Те не са ми казали нито един от тях, че ме обича. Никой не ми е казал.
от тия хора, които идваха и ме снабдяваха. И се обаждаха по телефона. Имаш ли нужда от нещо? Имаш ли нужда? Имам нужда да ми купиш еди какво си. Имаш го. Имаш го. По това ще познаеме, че сме Христови ученици. Ако имаме любов помежду си, ако се обичаме, ако не се обичаме, ако се мразиме и търсиме сламки в очите си, той е такъв, он е инакъв, той е така, говори, он е че говори, не сме Христови ученици. И затова огледайте се, има ли братко и сестро, човек, който стои тук заедно, седи тук заедно с теб и ти не можеш да го понасяш. Трябва да се помириш с него и трябва да се молиш за него. Защото си вързан. Ти си вързан, когато имаш омраза към един. А пък, ако имаш омраза към 10, дяволът те е навързал на много възли. И затова трябва да се молиш за всички тия, които не можеш да ги понасяш. Един ден се молих за Деси. Нали знаете, Деси в Божия църква ходи по другите църкви и дига шум. Брат Павел викаше, той е пък услив дух. И тя редовно идваше в нашия дом, там се събирахме всеки понеделник. И един път се моля за Деси и казвам, Господи, моля ти се отстрани Деси, не мога да я понасям. Ето това казах. И Господ веднага ми отговори, а аз теб как те понасям? Щом аз я понасям и ти ще я понасям. Щом аз понасям Деси и ти ще я понасяш. Разбирате ли ми? Да. Точно за такива Господ е много по-милостив и жалостив, които имат проблеми като Деси. И ние трябва да бъдем и такива към тех. А не да си изграждаме специално общество от много духовни и много набожни хора. А да помагаме точно на такива хора, които са в утеснение, които са измъчвани от зли духове, които страдат, които са болни, които лежат по болничните легла. Имайте предвид, от опит ви казвам, че Исус точно там ни чака. Исус ни чака при болното, при болния. Там ни чака да отидем и да се молим. От опит ви го казвам. Изморен съм. Когато работех много по цел ден. Работата ми беше трудна. На норма работехме. И съм изморен. И ми се обажда да отидем при някой болен. И като отидем при болния, така се ободрявам, така се изпълвам с радост, че все едно не съм бил на работа. И разбирам, че Господ ме е чакал там при болния човек. Там при болния. И затова усетите, разберете, сега извинявайте, че една неделя беха дошли 10 души и аз не ги познах всичките, защото в нашия вход са правени няколко опити, сега пак е направен опит на 7-ми етаж, са ги хванали за грабеж. Веднага са извикали полиция, полицията е дошла веднага и са ги хванали. И хората са настроени малко срещу мене в моя вход, защото много хора идват при мене и домоуправителката, това са от вашите хора, за съжаление от нашите хора, имаше, които са хвърляли шишета, хвърляли са буклуци там. И те не са виновни, нали? Те си заминаха тия хора. И затова не ви познах тия 10 души. За съжаление беше дошъл един пастир от Пирдоп. Нема ли мен да ме пуснеш? Не, нема да ти пусна, защото какво ще кажат останалите? Не го пусна, а нас и ни пусна. И вие знаете, аз бех болен от вирусна брохопневмония и не е редно да идвате при мене, за да
разнасяме зараза. Но тия, които идваха, като се обаждаха, идваха до вратата, виждахме се, ако нещо трябва да ми дадат или нещо да им кажа. И така се разбирахме, затова извинявайте, вие, които в неделя дойдохте 10 души и кога не мога да ви приема. Разбирате ли, един човек, който е болен, кашля, киха, храчи и 10 души да нахълтат вътре, извинявайте. И така, как ще се изпълним със сила? Пост. Трябва да постиме, брати си. Православната църква, евангелистите се присмиват на православните. Пост. Ядат си, вика, хапват си, какви ли не вкусоти и казват, че постят. И верно, един ден ме поканиха едно семейство по време на Великия пост, на гости, и масата, колкото тая маса, беше цялата натрупана с разни яденете и специалитети. Но, и викам, а това постни, и те викат, ама брат Петре, всичко е постно. Всичко това е постно. Когато постим, не само трябва да постим постно ядене и да преядеме от постно ядене, а и да намалиме и постното ядене. Да го намалиме. Няма да умреме. Опитайте, не дейте да подценявате този православен пост. Опитайте, изкарайте една седмица на и ще видите, че ще ви бъде по-леко. Пък, доколкото си спомням, брат Димитър Количев цял живот е бил вегетарианец, постил е, не е ял месо, не е ял такива паржоли, а доживя до 95 години. И какво казва в писанието? Праведника умира в дълбока старост, сит на дни. И затова аз знам, че някой може би не го признава за праведник, обаче писанието го признава за праведник. Сит на дни. 95 години. Били Грейм е починал на 99 години. На 99 години. Сит на дни. И ако искаме да изпълняваме Христовата заповед, това трябва да вършим. Да стоиме в Йерусалим, не в Йерусалим, а в София, и който е от провинцията, да стои в града си и да се моли, да пости и да се изпълва със сила отгоре. И когато бъдеш изпълнен със сила отгоре, Господ ще те употреби. Ако искаш, моли се, употреби ме Господ. И една сестричка вика, искам Господ и мен да му употребява. И той почава да го употребява за най-различни, да върши различни неща, които Господ иска ние да вършим. И така, евангелист Лука ни пише, че Господ след Неговото възкресение се е представил жив с много верни доказателства на апостолите и се е събирал след Неговото възкресение с тях. И тогава им заповяда, не се отдалечавайте от Йерусалим, а чакайте обещаното от Отца, за което сте изслушали от мене, а това е кръщението със Святия Дух. Изпълнението със силата и кръщението на Святия Дух. По-натам ще говорим във втората глава и така нататък. Но ето тук, сега искам да ви предупредя, защото да ми простат тия братя, които пишат разни книги, пишат по писания. 2025 година започва голямата скърб. Не знам коя година ще дойде, ти се въцари антихрист. 31 година Исус ще дойде и така нататък. Запомнете ги тия думи. Не се пада вам да знаете времената или годините, които Отец е положил в своя власт. Запомнете ги. И когато намерите в някое списание такива неща, върнете го настърни. Няма да стане по техните пророчества и откровения. Няма да стане.
Може ли Господ да каже кога ще дойда на некого? Може да каже. Сега, един брат пастир от 50-та на църква казва, до година, брат Петре, аз вярвам, че Исус ще дойде. Викам, аз па вярвам, че няма да дойде. Аз вярвам, че до година няма да дойде. Защо? Защото има неща, които трябва да се изпълнат. И да, да има една сестра и сънувала сън, че Господ ѝ е казал, идвам, до година идвам. Ама той до година може да дойде за нея, ама не за мене. Може да дойде за нея. Забравили сме ето този стих. И когато му цитирах този стих, той вика, да, съгласен съм. Обаче това е било, когато той е бил тук на земята, Иисус не е знал и той не е знал часа и деня, когато той ще дойде. Ама сега той е отишъл при Бог Отец, Бог Отец му е казал кога ще дойде и той сега може да ми каже на мене или на некой друг. Няма да стане. Помнете ги тия думи. Когато чуете такива пророчества, не им обръщайте внимание. Той може да дойде всеки момент и чакайте го, да го чакаме, да бъдем готови, както той казва, будни, готови, защото не знаем в кой час ще дойде. Защото за нас може да дойде в този час, както за 100 000 турци и сирийци дойде в една нощ. В една нощ дойде и ги прибра, 100 000. Не се пада вам да знаете. Не ни се пада. На апостолите не се пада да знаят. А камо ли на нас? Кои сме ние? Да знаем кога точно Исус ще дойде. И тия брошури не ги носите тук. 25-та година, нали, започва голямата скърб, 31-та година Исус идва. Не го вярвам. Не е вярно това и не го носите и не ги разнасите по църквите. Това са фалшиви пророчества. Да ми прости този брат, дето ги печати, ама негото списание, дойде един пророк от Америка и каза, Тръмп ще бъде президент. Сега на изборите Тръмп ще го изберат. Избраха ли го? Не го избраха. Какъв е това пророк? Лъжлив. Какъв е? Лъже пророк. Ама дошъл от Америка. Ама откъде ще да идва? Щом казва нещо и се сбъдва обратното, какво е това? Ми лъже пророчество. Не ги пишете тия неща по списанията там. Защото ставате за съблазън. И като рече това, както го гледаха, той се подигна и облак го поднесе и сред тях. И докле гледаха към небето, когато се той възнасяше, ето застанаха пред тях двама мъже в бели дрехи. И рекоха, мъже галилеяни, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас, на небето ще дойде по същия начин, както го видяхте да отива на небето. Некои хора казват, ние не вярваме на ангели, ние не вярваме да има ангели. Ема не може да не вярвате, защото ако вярвате в Бога и в Исус, трябва да вярвате в целия Нов Завет. Не може да не вярвате. Ако вие не сте видели ангел, това не значи, че няма ангели. А аз съм видял. Аз съм видял ангел. Когато бях отровен и ми изписаха от там института ли беше за тежки отравяне с тежки метали и бяха писали здрав и трудоспособен, отидах в поликлиниката, миналия път ви казах, повтарям го и казах, моля ви се, може да ми вземете кръв. И урина, не съм закусил и когато ми взимаха кръв от вената тук, кръвта ми си съсирваше в епроветката. И там лаборантката и другите лаборантки вика, елате да видите, кръвта му се съсирва в епроветката. И веднага доктор Филипов каза, веднага трябва да постъпиш в болница. И аз си давам епикрисата, с която току-що съм изписан здрав и трудоспособен. И тя се фана за главата. Здрав и трудоспособен. 10 души лекари се разписали.
И аз се прибрах вкъщи и се помолих и Господ ми говори и казва: заставай на колене. Искам да се моли цяла нощ. И аз си помислих: сигурно сега ще умра и утре сестра ми ще дойде и ще ме намери и, нали, ще каже: ей, брат ми е умрял на колене, молил се и така си е преминал. Обаче почнах да се моля и почнах да се изморял. И се подпирам така, на едната страна, после се подпирам така, и се подпирам. И изведнъж стаята се освети, от дясната ми страна видях един ангел, един мъж в светещи бели дрехи. Той е коленичил, тялото му е така и така. Оттам се моли заедно с мен. И тогава усетих какво значи Гециманската градина, ангел от Господа му помагаше в молитвата. Той ангел почна да ми помага в молитвата и аз усетих сила и застанах на молитва. И застанах така вертикално. Тялото вертикално, краката назад и така. До сутринта, до 6 часа. И тогава чух глас: приближаваш до царя, искай най-добри неща. И аз мислих какво да поискам. Първо си помислих да поискам мъдрост. Обаче си казах: а, по-мъдър от Соломон няма да стана. Какво да поискам? И по едно време си казах: Господи, сетих се. Искам, както ти беше в отца и отец беше в мене, така аз да бъда в тебе и ти да бъдеш в мене. Ако си послушен, ще бъде. Това беше. Станах здрав и прав. И така, ако съм послушен, ти да бъдеш в мене. И когато Куршумов е изплюл тая клевета по мой адрес, аз се помолих и казах: Господи, защо го е направил? Той ми се обаждал посред нощ да се моля за него. Моли се за мене. Защо го е направил? И чух вътре глас в сърцето ми: ако мене гониха, и вашите гонят. Ако мене оплюха, и вашите оплюват. Ако мене убиха, и вашите ви убиват. Защото не познаха нито мене, нито отца ми. Нито мене, нито отца ми. Глас говори тук в сърцето ми. И разбрах, че Исус е вътре в мен. И аз съм в него. Така да бъдете и вие в Исус, Исус да бъде в вас. И сега, когато взимате от кръвта и от тялото на Господ Исус Христос, молете се: Господи, влез в мен и бъди в мен и аз да бъда в теб. И аз да бъда в теб. Нема по-големо щастие от това Исус да бъде в нас и ние да бъдем в Него. Бог да бъде в нас и ние в Него. Бог да бъде с нас и ние с Него. Нема по-големо щастие от това. И така, вярвайте, че тези ангели са се явили на апостолите и апостолите са започнали да се събират заедно, докато дойде това, което Исус им обеща: ще дойде сила отгоре и ще бъдете изпълнени със Святия Дух и ще свидетелствате за мене. Защото ако нямаш сила и отидеш да свидетелстваш за Бога,
дявола може да те направи за смех и да те смачкат и да те сгазят противниците, защото има такова предупреждение. Не хвърляйте бисерите на свините и не давайте святите неща на псетата. Не ги давайте. Защото като ви смачкат и ще ви изгазат, ще ги изгазат святите неща, ще изгазат бисерите, ще се обърнат и ще ви разкъсат. Затова, когато се препират с вас, предавайте ги в ръцете на Бога. Не се препирайте. Не се карайте с атеисти и антихристи. Не се карайте с провокаторите. Искам и това да ви кажа, че аз век предупреден Първа евангелска църква, че ще дойдат 9 души агент-провокатори. И те един по един започнаха да идват на нашите събрания. Тия агент-провокатори не са от Конгрешанската църква, те са от друго место. И идваха, за да ни провокират, за да създават смут между нас, но те, естествено, ги водеше ангела на смъртта. Тя ги води ангела на смъртта. И сънувах, не знам кои са тия двама души, че двама души ме гледат с така, с съжаление, все едно с подигравка и със съжаление. Хубави мъже, не ги познавам и двамата, но се появи един предмет, железен предмет, който беше колкото тая маса, нали, толкова голем, се люлееше във въздуха, както когато кула кран държи такъв предмет. И този предмет, както се люлееше във въздуха, се завъртя и тия двамата, като ги плесна тук през лицето, плесна ги и се отдръпна. И като се отдръпна, единия го нямаше, а на другия лицето му беше смазано. Не им желая злото, не ги знам кои са. Ако ги знам кои са, ще ида да ги предупреда и да им кажа, не се занимавайте с мен. Ще пострадате. Много хора пострадах. Много, да не ви ги изброявам тук си. Които се захванаха с мен да ме оправят и нема ги. Може би са около 20 души. Нема ги. Така че и тия двамата да си помислят малко. Преди да ни се присмиват тук, ето, нали? Унижихме го, направихме го за резил и така нататък. Но ангелите са тук. Ние не ги виждаме. Апостолите беха се събрали на събрание, като нас. И тогава застанаха двама мъже в бели дрехи. Не се чудете. Той Исус ще дойде пак. И ние трябва да го чакаме, че Той ще дойде. И ние ще го видим. И ние ще го видим. И така да бъдеме в очакване, че Исус ще дойде. А за мен и за теб може да дойде тая нощ или утре или други ден. Но искам да ви кажа едно свидетелство. Когато почина Светлана, може би от вас знаете от книгата коя е Светлана, това беше едно момиче, което като ученичка в 9-ти клас се разболява от лупус. Това е една болест, която лекарите... Нейният дядо е бил командир на партизански отряд. И голяма част от лекарите във военна болница са били от неговия отряд. Професор Кръстино, професор Раструк и други професори, събират се 24 души професори и разглеждат диагнозата на Светлана.
и казват на майка и на баща й. Ако има лекарство, ако има билка, ако има институт, ако има лекар, по лицето на целия свят, където и да е, ще я закараме да й помогнем. Но, за съжаление, тази болест не се лекува. И така, аз срещнах баба й, която плачеше, и когато я попитах защо плачеш, тя ми разказа тази история. И професор Раструк беше казал, в световната медицинска практика няма и черен човек от тая болест. И аз се усмихнах и казах, но в Господната практика има. Тя ме загледа и казва, какво искаш да кажеш? Ами сестро, ти християнка ли си? Християнка си. Има ли в световната медицинска практика някой умрял от 4 дни в гроба да смърди вече в, или в моргата от 4 дни и световната медицинска практика да го е възкресил? Еми няма. Е да, ама в Господната практика има. Лазар беше от 4 дни в гроба. Може ли да дойдеш у нас? Може. Отидахме, молихме се, вземахме една дрешка, понеже някаква жена пише там против нас, че това, което ние се молиме върху дреха, било окултно. Ние вземахме една дрешка на Светлана, помолихме се на дрехата, помазахме и аз се занесах в болницата в медицинска академия. И тя лежеше там в болницата и беше в много тежко състояние. Беше се подула тук раменете и от главата и от очите и постоянно течеше вода и тя, баба, и казва, защо плачеш? Не плача ме, бабо, не плача, ама вода тече от очите ми. В много тежко състояние. Не знам защо така ме накара Господ да я попитам. Като завърши средното си образование, ще кандидатстваш ли? И тя трепна. И така трепна. И вика, да. Какво? Икономически. Вземи тая дрешка и вярвай, че ще кандидатстваш. Това и казах. Дадах и дрешката, излезнахме ние в коридора, бабата, бащата, майката в коридора, почнаха да плачат. Оле, то умира, оле, то умира, мисли за кандидатстване. И викам, млъквайте! За какво сме дошли тук сега? Облича дрешката и започва изцелението. На всеки ден всичките там, не ги знам, нали, резултати се подобряват с един и същи, с едно и също число. От тайката с толкова, друго с толкова, друго с едно и също, всеки ден по един и същи начин. И това е чудо. И професор Аструк тича, гледа, кой те лекува? Баба ще ви каже. Кой те лекува, бе, момиче? И след известно време аз си отивам на село, баба идва на село, отдалече вика от улицата, Пешо, брат Пешо, Светлана е жива и здрава. Изписаха я здрава. В клиниката направиха тържество. Първия човек изцелен от лупус в света е Светлана. Но искам да ви кажа, маса хора не могат да си опазят изцелението. Ама много хора. След доста време тя вече кандидатства в завърши средно образование, кандидатства, приеха я в економическия, започна, стана студентка в економическия,
вече беше студентка, когато отново се разболя. И вече на 20 и няколко години беше. И тогава, не знам защо се е върнала болестта, но е по политически причини. Вие знаете, аз ви казах, нейният дядо е бил командир на партизански отряд. Майка й и баба й беха членове на партията, а баща й не беше член на партия. Не знам каква е била причината. Но те ми се обадиха, баща й дойде на нашите събрания. Тогава си събирахме пак в Първа Евангелска. Молихме се и на нейна дреха, молихме се. Но тогава имаше две видения. Едното видение беше на брат Янко и той каза да се махне от техния дом червения байрак. А една сестра стана и каза, тя не ги познава. За да бъде изцелена втори път Светлана, сега се разболя от бъбречна недостатъчност, бъбреците спреха да работят, нали, не знам дали е било от същата болест, но това беше бъбреците, бъбречна недостатъчност. Ако искат родителите Светлана да оздравее, майката и бабата, трябва да напуснат партията. И аз отидах от тях. Беше по времето на изборите за президент. И по телевизията даваха Желю Желев. И те се присмиваха бабата и майката. Нарекоха го Желю жабата и затова моля ви се, който и да е президента, не дейте да хулите президента на България. Който и да е, какъвто и да е. Защото зад президента стои, знаете ли кой? Херовима на България. Ангела на България стои зад президента. Който ще да е? Къв ще да е президент? Държавен глава. И на мене ми беше много трудно да им кажа, но казвам, имаше две видения. Казвам и виденията, те се замислиха, помислиха, помислиха и казаха, не може да се откажем от партията. Нашия живот, нашата младост и целият ни живот е преминал с тая партия. Не можем да се откажем. Съжалявам, ставам и си тръгвам и тогава Светлана е казала, майко, настигни Чичо Пешо, тя ми викаше Чичо Пешо, настигни Чичо Пешо и му кази, че се отказваш от партията, защото усещам, че силите ме напускат и аз ще умра. Моля ти се, настигни го и му кажи, че се отказваш от тая партия. И така, тя не ме настигна, и след няколко, 2-3 дни, Светлана почина. Светлана почина, на нейното погребение дойдоха генерали, дойдоха професори от партизанския отряд на дядо й и от гробищата ме поканиха от тях на гости. Беха служили дълга маса, мен ми служиха на така председателското место. Тук беха се наредени професори и генерали. Един от генералите ме попита. Имам един въпрос. Не мога да си отговоря. Нещо се случи с мене на фронта. Аз никога не съм бил против вярата на християните. Аз не съм християнин. Но никога не съм бил против вярата на християни. И винаги съм уважавал вярата на християни. Но ми се случи нещо,
което не мога да си отговоря. Защо така стана? Като бехме на фронта, моят заместник командир дойде при мене и каза: другаро командир, искам да ми обещаеш. Аз знам, че тая нощ ще бъда убит. Искам да ми обещаеш, че ти ще присъстваш на моето погребение и ще утешиш моето семейство. И аз му казвам: махай се от тук, бе, ще бъдеш убит. Кой ти каза, че бъдеш убит? Отиви ли ги да спиш? Не, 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 обещай ми. И понеже много настояваше, аз казах: добре, айде, ако мене ме убият, ти присъствай на моето погребение. Ако тебе те убият, аз ще присъствам на твоето погребение. И той си отиде и каза: благодаря ти, и си отиде. И аз си легнах. И един властен глас вътре в мене като че ли заговори и каза: тази нощ и ти ще бъдеш убит. Обаче аз реагирах като че ли на човек, реагирах и казах: няма да стане. Станах от леглото и казах: не, аз ще оцелея. На другия ден започна жестока битка. Моя заместник командир го убиха. Аз оцелях. Защо? Вика: много е просто. Много е просто. Защото той е повярвал, че ще бъде убит, а ти си повярвал, че няма да бъдеш убит. Ето е вярата. Разбирате ли какво е вярата? Той е повярвал, лукавия идва при него и тая нощ ще бъдеш убит. Той: ами добре, добре. И сега, когато сте болни и ви дойде тая мисъл: абе, тая болест, коронавирус е много страшна, може да ме отнесе. Еми, ако ме отнесе, па да ме отнесе, ами ще те отнесе. Ами трябва така: няма да стане. Няма да умра, но ще живее и ще разказвам делата Господни. Чухте ли ви какво ви говоря? Защото като бех болен миналата година или по-миналата година, пак бех болен от коронавирус, не от... Да, не беше коронавируса, броха племония. Два пъти ми правиха тест за коронавирус и беше отрицателно. И въпреки това ми писаха коронавирус. Те си знаят защо там лекарите, нали? Обаче по едно време, както си лежех в кухнята, и виждам видение. Виждам смъртта, както я сънуват, с косата и череп. Виждам, все едно смъртта идва. И аз се обърнах, погледнах и казах: няма да стане. Ще живее и ще разказвам делата Господни. Махай се. И видението изчезна. Ако бех казал: а, ти смъртта ли се, еми добре дошло. Разбирате ли ме? Противете му се и той ще бяга от вас. Е, няма да бяга до 1000 години. Е, до 100 години може да бяга. Но противете му се и той ще бяга от вас. Затова, господин генерал, защото ти си повярвал. Но има и още нещо, което не му казах. Нещо, което той изповяда. Никога, никога не съм казал нещо против християните. Никога не съм бил против християните. А неговия политически командир не знам дали не е бил против християните. И това е много важно. Но това е най-важното. Вярата. Да вярваме, че каквото и да стане с нас, ние сме в неговите ръце. Каквото и да става. Казвал съм ви това. 7 години затвор. Добре. Какво като ме прати в затвор? Ще ми осигурите квартира, облекло, осветление, отопление, храна, вода. Всичко ми е осигурено. Аз за това работя сега. Да си плащам
тока, парното и така нататък. И после един там от квартала полицай ме пита, абе Петър, ти с какво се отопляваш? Те са говорили, нали, с тия от държавна сигурност и той мислил, че аз не се отоплявам и в затвора ще ми осигурят отоплението. И така, брата и сестри, вярвайте. Вярвайте, молете се и вярвайте и когато дойдат такива съмнения в главите ви, отвърляйте ги. Няма да стане. Дяволе, махай се от мен. Противете му се, казва апостол Яков, той ще бяга от вас. И повече стойте на молитва. Повече стойте на молитва. Когато застанаме на молитва, аз сега от този опит ви казвам, понеже няма какво да правя ли, чета Библията, почнах да си я чета от първа глава и както имах такъв обичай на времето, всяка вечер си четех поне един или два псалма. От псалмите поне един или два. Всяка вечер. И се моля. И като почна да се моля, и като почна да ми идват в мислите той, съседите, всички познати, приятели, роднини, и благодата и силата пристига. Молете се повечко, молете се, брати и сестри, повечко, защото времената са... Нямаме време, не го говорете това. Не я изговаряте тая дума. За всичко имаме време. Имаме време за телевизия, имаме време за кои беха тия войни там, героите на волята, имаме време за приказки, за филми, за всичко намираме време. Повечко време на молитва. Това иска Господ от апостолите, това иска и от нас. Така, чувал съм, че апостол, предание е, че апостол Петър са го наричали Камилата, защото колената му били отдолу като на Камила, защото много време е стоял на колена. И се е молил, за да бъде Господ с него и да го изпълва със сила и благодат. Толкова по тая малка част от първата глава, разбираме се за напред, по-малко ще четеме, за да не се увличаме. Ако някой има нещо да пита по тоя глава, по тоя въпрос за откровенията, дали може да вярваме на това, че Антихриста вече се е родил, Антихриста е на толкова години, Антихриста е дикъв си, или не трябва да вярваме, а да уповаваме на Бога. А между другото, апостол Йоан казва, че още по негово време е имало много антихристи. Появили са се много антихристи, които се противат на Христовия дух. И това са хората, които воюват срещу църквата. В тях е духа на антихриста. Не се учудвайте. Казвал съм го за тия, които не са чули. Полковник Владимиров. Петре, ти си добър работник, много си добър специалист, много си дисциплиниран, обаче си много заблуден. Какво бе, Владимиров? Ами, Исус Христос не е съществувал. Исус Христос е мит. Като крали Марко. А ти, викам, обичаш ли го? Скочи с тиснати му ръци и почна да крещи. Мразя го! Мразя вашия Христос! Знаеш ли защо го мрази? Защо? Ми защото съществуваме. Може ли да мразиш нещо, дето го нема? Това, че го мразиш, доказва, че съществува. А знаеш ли защо го мразиш? Защото в теб е духа на Антихрист. Това е проблема.
Това е проблема на хората, които мразят Господ Исус Христос. В тях живее духа на Антихриста. Това им е проблема. Отървете се от духа на Антихриста и сърцето ви ще стане жилище за Христовия дух. Добре, брати и сестри, ако имате въпроси, казвайте, ако няма, минаваме към втора част. Кажи се. Брат Петре, искам да попитам преди да почнем. Ама малко, ела по-напред, че нали знае, че не чувам. Искам да попитам, ще говоря малко по-високо, за да ме чувате. Към мене, да. Искам да попитам, преди да почнем Господната вечера, миналия път вие казахте за времето, да определиме кога ще идваме. За мен това е много важно, не толкова важно, защото аз винаги, дори да ми кажат 6 часа сутринта, но просто защото остават неразбори, няколко пъти го правят. Искам да разбера, ще сменяме ли това времето за идване в църква, на църква или не. Колко от вас са съгласни да идваме в 4 часа на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 и там още един има 14. И ти един 15. И ти дигаш ли? Да. И ти 15. Не, аз се броих. 14. Колко са от вас да идваме в 2 часа? 1, 2. И ми съжалявам. А за в 10 часа от 10 до... Колко са от вас да идваме в 10 часа сутринта? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. И няма малко. Друга цифра има ли? По принцип, това е молитвено, нали, това е молитвено събрание. Да. Има молитвен час, който е еврейски, който са го спазвали и първите християни. Спазвал го дори и Господ Исус на кръст. Може да ви прочитат текстове. Да. Ако искате. Значи това е 15 часа или 3 часа след обед. По-библейски 9 часа. Значи, от Деяния на апостолите четеме 3 глава, 1 стих. Да. Един ден, когато Петър и Йоан отиваха в храма в 9-я час на молитвата. Часа на молитвата. Само тогава. Значи, той е специален час. Не е само тогава, но... Този час... 9-я час обаче как се броят в Израел часовете? 15 часа. Не е 9 часа сутринта. 15 часа след обед. И около 9-я час през деня той видя ясно видение един ангел от Бога, който влезе при него и му каза Корнилий. Да. Това е Деяние на апостолите 10.30. Корнилий отговори: от 4 дена до сега постих, а в 9-я молитвен час се молих у дома и ето пред мен застана един мъж със светла дреха. А на кръста, Господ, а на 9-я час Исус извика с висок глас, нали, Боже мой, нали, това е по 22-ти псалом. Да. Става въпрос дори на кръста. Ама кой е 9-я час? 9-я час е 6 часа по-напред, значи 15 часа след обед. Започва се от изгрева слънце 6 часа сутринта. Да. Значи в 3 часа, така ли? Това е по Библията. Кажи, брат Крис. Това е по Библията, братле, Стария Завет. Ние се молихме и сега пак да се помолиме, защото оскърбяваме Бога, като се молихме преди година или две, се каза за две откровения, 16 часа. Който иска да слуша, който не иска да слуша, предлагам да се молим пак, понеже да няма разбори. Ами
Ами, сега, в крайна сметка, глас народен, глас Божий. Амин. Нали, 4 часа, ако искате да го направим в 3, да е. Да угодиме и на тия от 2 часа и малко да отстъпиме. Искате ли в 3 да бъде? Не искам. Не. Не е удобно. Обаче в 6 много закъснахме сега, извинявайте, и аз закъснях, и Димчо закъснахме, и там ни забутаха тия. Както и да е. Кажи, брат. Имам 2 съня да ги разкажа ли? А? Имам 2 съня да ги разкажа ли? Избитен ли си духовно? Ела, че не чувам. Имам 2 съня да ги разкажа ли? Ами, много ще закъснеем, е. Добре. Добре, извинай, че те за... Ама, виж, имах да услужваме Господна, затова моля, кой да дойде тук. Брат Кирил Чидеров, брат Патриков. Аз приех от Господа това, що ви и предадох. А именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете, яжте, това е моето тяло, за вас преломяво, това правете за мой спомен. Взе също и чашата, подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете, за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. За това, който яде тоя хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Христови. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господно. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени от Господа, се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. Затова, брате мой, кога се събирате на вечеря, чакайте се един друг. Амин. Господи Боже, ето малко Твоя стадо. Заставаме пред Теб и Те молим да простиш греховете ни. Всички, които извършихме до тук. Милост Господи. Милост Боже, прости ни. Прости ни и тия, които съзнателно извършихме. Защото сме просветени много. Много неща сме научили от Твоето Слово. От своята практика като християни сме научили. Но допускаме и грехове, които не би следвало. Прости ни и тия, които по незнание сме извършили. Други, които поради гордост или по някакви други причини. Молим Те, Господи, защото желаем да се съединим с Тебе чисти. Затова Те молим за такава прошка. Помилвай ни, Боже. Ето, пред Теб е представен хляб и вино. И ние Те молим, Господи, направи този хляб, Твое тяло. Молим Те, Боже, защото знаем, че Твоето тяло беше разкъсвано по други причини. Поради многото злоба, поради ревността, защото хората отиваха при Тебе и слушаха Твоето благослово. Но възремнуваха, защо от свещеници, от властници се откъсват и отиват при Тебе. И със злоба пожелаха Ти да бъдеш убит, ама им беше достатъчно само да бъдеш по някакъв начин екзекутиран, но пожелаха Ти да страдаш много повече от всеки друг екзекутиран. И затова Твоето тяло беше разкъсвано.
Ти обаче преобразува всичко това по чуден начин да бъде за полза на всички нас. И те молим сега, както си рекал в твоята нощ, в която ти даде на своите ученици, пресъществи този хляб, Господи, ти го направи твоя хляб. Молим те, Господи, ето, той е изпечен и приготвен, безквасен, както и твоето тяло беше безквасно, защото ти не беше роден от мъж, а от Духа Свети и Дева Мария. Затова те молим, Господи, направи твое, този хляб, твое тяло. Амин. Тези камшици, които се впиваха в твоето тяло, имаха ломни парчета, куки по тях, кости от различен характер, остри, тежки. Всички те се впиваха в твоето тяло и го разкъсваха, Господи. Ето, и твоето тяло разкъсано. Молим те, направи този хляб, твое тяло. Ал ти я говори. Ела, ела, да още ни човек да говори. Господи Исусе, пристъпвам към Теб с вяра, че Ти преосъществи този хляб в Твое тяло. И когато взимам тази частица от този хляб, изповядвам пред Божите ангели и пред врага, че ям Христово тяло, частица от Христовото тяло. Да не ме изгориш, Господи, но да ме изцелиш напълно чрез Твоето присъствие в мен. Моля те, освети всички, които ще вземат частица от този хляб и заедно с този хляб да вярват, че взимат в себе си от своето тяло. Благодарим ти, Господи, че ни позволяваш на нас, грешните и недостойни човеци, да се причастиме с Твоето тяло и Твоята кръв. Амин. Амин. Вярвам, Господи, и изповядам, че Ти наистина си Христос, Синът на живия Бог, който дойде в света да спаси грешните, от които пръща нас. Вярвам още, че това е самото Твое пречисто тяло, и това е самата Твоя скъпоценна кръв. Моля те, Господи, помилвай ме и ми прости моите болни и неволни съгрешения, които извърших с думи, дела, мисли, чувства, съзнателно, несъзнателно. Удостой ме неусъдно да се причастя с пречистите Твои тайни за прощане на греховете и за вечен живот. Ето пристъпвам към Божественото причастие, Създателю, не ме изгарай с причастието, защото ти си огън, който изгаря недостойни. Но ме очисти от всяка сквернота. На твоята тайна вечеря ме приеми, Сине Божий, за участник, защото няма да издам тайната на твоите врагове, нито ще ти дам целувка, както Юда, но като разбойника те изповядам. Спомни си за мен, Господи, в твоето царство. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кърмачите Ти си сред мил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, да направиш да мъкне враг и мъстител. Кога гледам Твоите небеса, делам на Твоите пръсти, месечина, звезди, които си поставил, казвам си, той е човек да го помниш, не син човечески, да го спохождаш. Понизил си го малко нещо спрямо ангелите, със слава и чест си го венчал. Поставил си го владетел над делата на твоите ръце. Всичко си покорил под мозете му. Овци и волове, всички зверове полски, птици небесни, риби морски и всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя. А след това Господ Исус Христос взема чашата и каза, тая чаша
чаша е моята кръв в Новия Завет. Това правете за мой спомен. Господи, издигаме тая чаша, в която има вино, но ние я вярваме и изповядваме, че Ти си всемогъщ Бог и Ти каза истината. Това е моята кръв, която за вас се пролива. И затова вярваме, че тази чаша се преосъществява в Твоя кръв. И затова пристъпваме към чашата с тръкопочитание, че пиеме кръвта на жертвения агнец, принесен на Голгота за нашите грехове и за греховете на целия свят. Господи, позволи ми на мен и грешника да вкуся от Твоята кръв. И нека тази кръв мине по артериите, вените, сърцето ми да очисти, сърцето ми да очисти душата ми, духа ми, мозъка ми, да очисти живота ми. И тялото ми да стане храм на Святия Дух, храм на Христовия Дух. Слава да бъде на името Ти. Благодаря Ти, че ми разрешаваш да пия от Твоята кръв. Вземи, брате, и пи от Христовата кръв и стани съпричастник на Божията слава. Вземи и пи и си спомни за Христовите страдания, които понесе за нас нашия Господ Исус Христос и стани Него съпричастник. Причисти се с Христовата кръв. Амин. Благодаря за Бог. Раздай на брата ти и сестри. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставя? Далеч са от спасението ми и думите на моя вик. Боже мой, викам денем и не чуваш, нощем няма за мен мир. Но ти, свети, живееш посред славословията на Израиля. На теб се уповаваха отците ни, уповаваха се и ти ги избаваше. Към теб викаха и биваха спасявани. На теб се уповаваха и се не посрамеха. Аз съм червей, а не човек, гавра за човеците и презрение у народа. Всички, които ме виждат, ругаят ми. Клатят глава, думат с уста. Той се уповаваше на Господа, нека го избави, нека го спаси, ако му е угоден. Но ти ме извади из утробата, вложи в мен упование, още от майчини ми дърди. Още от утробата на теб съм останал. От утроба майчина ти си мой Бог. Не се отдалечавай от мен, защото скръпта е близо, а помощник няма. Множество делци ме обиколиха, глъсни пикове, васлански ме окръжиха, разпориха уста против мен като върво, който е гладен за плячка и рика. Аз се разлях като вода, всичките ми кости се разбудиха, сърцето ми стана като восък, разтопи се моята вътрешност, силата ми изсъхна като черек. Езикът ми прилепна мебцето и ти ме сведе до смъртна пръст, защото псета ме обкръжиха, сбирщи на злосторници ме обиколи, пробиха ми ръце и нозе. Можеше да се изброят всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мен. Делят помежду си дрехите ми, за одеждата ми хвърлят жребе. Но ти, Господи, не се отдалечавай от мен. Сила моя, побързай ми на помощ. Избави ме, избави от меч живота ми и от псета самотната ми душа. Спаси ме от устата на лъва и от рогата на еднорогите. Като чуеш, избави ме. Ще възвестявам Твоето име на братата си. Сред събранието ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете го. Цялото семе Израил, Яковово, прослави го. Да благовее пред него цяло семе Израиле. За Тебе хвалата ми към Великото събрание ще изпълня оброците си пред ония, които се боят от него. Да ядат бедните и да се насищат, да хвалят Господа ония, които го търсят, да живеят сърцата ми вовеки. Ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всички земни краища и ще се поклонят пред Тебе всички езически племена,
защото царството е на Господа, а Той е владетел над народи. Ще ядат и ще се поклонят всички на земята пред Него, ще се поклонят всички, които слизат в пръста и не могат да опазят живота си. Потомството ще му служи и ще се наричат Господне навеки. Ще дойдат и ще възвестяват на човеците, които ще се родят правдата и ще разказват това, що Господ е сторил. Блажен е онзи човек, който възлага надеждата си на Господа и се не обръща към горделивите и към уния, които се отбиват към лъжата. Много си сторил ти, Господи Боже мой, за Твоите чудеса и помисли за нас, кой ще се уподоби на Теб. Бих желал да проповядвам и да говоря за тях, но те нямат брой. Жертва и принос ти не пожела. Протупчи ми ушите, всесъжение и жертва за грях не поиска. Тогава рекох, ето ида, в книжния свитък е писано за мене. Желая да изпълня волята ти, Боже мой, и Твоят закон е в сърцето ми. Възвестявах Твоята правда в Великото събрание, не забранявах на устата си, ти знаеш това, Господи. Твоята правда не скривах в сърцето си, възвестявах Твоята вярност и спасението от Тебе и не затаявах Твоята милост и Твоята истина пред Великото събрание. Не спирай, Господи, Твоите щедрости към нас. Твоята милост и Твоята истина нека ни пазят непрестанно. А след вечерата излезнаха на хълма и изпяха химн. Така и ние след вечерата да изпееме и да прославим Бога, като брат Иван разнася хляба и чу. Алилуя! Алилуя! Чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършени във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно чрез Христа Исуса, нему слава во веки. Амин.
И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чудата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос. Амин. На това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Сега, не се молихме общата молитва, вижте, че много закъсняхме. Ще се помолим и само за дрехата на сестра Розалия. Господи, издигам тази дреха и те моля, смили се. Надкри си, Господи, моля ти се, смили се, развържи, освободи, ти си тук сега посред нас. И аз те моля да осветиш тази дреха. И когато тя бъде поставено върху тялото на Криси, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове, Амин. Да дойде Святия Дух да се всели, Амин. Да влезне в сърцето, в душата и духа на Кристина и тя да бъде освободена за слава Божия, Амин. Да се прослави името на живия Бог в живота на Кристина. Господи, благослови и сестра Розалия, и сили, и здрави, и давай, благодарим ти. Амин. Има едно видение. Да. Разхожда се леопард, но не е агресивен. Не чух, Панчо. Леопард, но не е агресивен. Леопард. Леопард. Но не е агресивен. Но не е агресивен. Не. Чия е тая кърпа? Господи, молим те за Бойка и цари бъбреците, и цари гениталите, и цария напълно. Господи, молим те за съвършено и царени. Това, което преди толкова години ти направи с брат Димитър Шишков, направи го и с малката Бойка. Прослави се и в нейния живот. Господи, помилвай я, слава да бъде името ти, благодарим ти. Амин.